Кисет баба, ай, пиджамичке! और पिताना है Karmazı takı. Berpit kavir can naş sekli bokari. Арам биракар бе, ей! Се стреля ми, бе! Кой страхливец, бе? Ще ме избия, бе! Я се покажете да ме гръмни, бе! Да ма фанеш да... Аз сега ще ме измисля вас. Янко, Давай, чуваш ли ме, бе? давай стамата. Машко, я ми извикай по имена, те ще се покажат тапаците, ще ги застреляме. Аре, дали ще Я се вържат? викай. Дали ще се вържат, а? Съвържата ми, как няма съвържат? Тя Дай. викай на Ахмет. Викай на Ахмет. Дай ще пробвай, дай. Ахмед! Ahmet de vikat be. Ей, Arkadaş! Ahmet. Първата годка. Давай да викам аз на Салито. Сали! Има ли Сали там, бе? Koi tърсиш? Сали бей! Аз съм Сали, кой? Ще ги изтрепим до крак, ей. Какво стана, бе? То сгубиха те праниха, ей! Майко! Умне, Богаре. Сега като тях ще играем с тяхните камъни по тяхната глава. Чакай сега. Сега като тях ще го играем. Чакай малко. Не умирай, не ме остави сам, бе. Янко търса, Янко там ли, а? Янко. Ами... аз съм Янко. Какво да им кажа? О! Ага. Ами нямаме, кой го търси? Аз съм Халил. А!